нашата община. А сега към основната тема на предаването – правото на отговор относно застроената детска площадка в столичния квартал Гео Милев. Преди да дам думата на засегнатия, ще припомним откъс от видеоматериала, който излъчихме на 17 февруари тази година. Над 50 човека се събраха в работно време на улица Андрей Николов, номер 22, в квартал Гео Милев, за да не допуснат изкопните работи в бившата градинка и детска площадка. След като са разбрали, че багерът започва да копае, хората своевременно реагират и излизат на улицата, за да бранят поредното заграбено зелено къщче в София. Самоувереният инвеститор, архитект Венцислав Дучев и фирма Агора Ин има амбициозен проект – 11-етажна жилищна сграда с басейн, търговски помещения и подземни паркинги. И всичко това на място по-малко от 1 декар, след изсечени 37 дървета и премахнати детски съоръжения. Служители на строителната фирма са алармирали полицията да ги предпазят от гражданското недоволство. Попитайте сега полицая тук. Кой му разпореди? Приятелство. Кажете ми как става срещу такова беззаконие? Толкова много полиция да се изсипе тук. Ето ги, идват още коли. Идват, от кого ги пазят? От майките и от децата, които си защитават правото. Архитект Дучев появи ли се днес? Se е появил, няма го. Като мишки са вътре. Скрили са се и си правят каквото си искат, а полицията тук непрекъснато пише предупреждение. И се смеят на среща, снимат ни с телефоните. Това не са нормални хора за мене. Общината с госпожа Фандъкова и явно сега извива отново ръцете на общината и за това ни предизвиква. Именно. Това прави господин Дучев. Големия инвеститор. Това е рушител. Не е имал среща архитект Дучев. Вчера господин Дучев е имал среща с госпожа Фандъкова и това са му неговите действия в момента. След срещата? След срещата с госпожа Фандъкова това са му действията. Ето това е. Имахте очакване, че могат да се договорят? Разбира се. Той сега извива ръцете на общината, както и септември месец. Така както и есента, когато имаше тези групи. Влади Калинов стоеше зад него, казваше му: бе, ти си имаш разрешение, спокойно, Венци, не дей да говориш, нали, на Венци, ние сме приятели. Как няма да го защитава? Как няма да го защитава? Вчера казва, че ще спрат строителството. Днеска това правят. Вчера Влади Калинов и Диков са казали, че ще спрат строителството. И още вчера. Ето днеска копае. Какво е това? Аз казах ли ви преди няколко дни, че ме правят на луда и ни правят всички на глупаци? Ето това. Гражданите, за тях сме глупаци, които нямаме права, нямаме право на собственост, само инвеститорите, само тези, които върват с милионите напред, те имат права, ние нямаме. Това е. Повече не мога да говоря. Елате след 17:30 да видите 30 деца по улицата бягат, тичат, играят, пазиме ги от колите. След като се приберат доста деца от градини и ясли, от училище, елате да видите колко деца играят на улицата. Всички тези деца играеха на площадката вътре. И най-вече, че аз бях с детето вътре при багера и той каза: аз в момента си правя кефа. Багериста ли? Багериста в момента си прави кефа, който мисля, че технически няма. Те ни предизвикват. Точно така, те ни предизвикват. Искат да ни предизвикат, обаче ние според мене показваме какво е гражданско общество. Тая война продължава вече няколко месеца. Няма да спре. Няма да спре, защото това са неправомерно купени неща, които всички ги знаем, но си мълчим. Силата е в други, но ние просто няма да се предадем. Този, който копа, се представи за технически ръководител и със сигурност не е на длъжност да изпълнява такива работи, специално изкупни работи. Искам да ви кажа, че от сутринта завариха тази врата, защото знаеха какво ще стане. Просто знаеха и искат да бъдем ние прилични и културни и тихи и мирни. Не може, разберете, значи те искат жертви и ще я получат жертви. Имаше ли представител от район Слатина тук? Никакъв представител, никакъв. Това е поредният случай, в който частните интереси надделяха над човешкото право на столичани да живеят в нормална среда в европейски град. Сега в студиото е архитект Венцислав Дучев, инвеститора с искане за право на отговор, и Михаил Бояджиев, който е юрист, но в случая в качеството си на представител на засегнатите. Архитект Дучев, имате думата за вашето право на отговор. Единствено бих искал да ви помоля в самото начало на предаването
да не се държите толкова арогантно, колкото при първата ни среща и да спазвате добрия тон, както и да не наричате гражданите гражданя, както когато дойдохте да поискате това право на отговор. Аз ви го предоставям, макар че има определени срокове, които закона допуска и има определена форма. Имате тази възможност сега. Спазил съм всички разпореждания на закона. В срок съм поискал това право на отговор. Обърнал съм се с открито писмо към всички медии, в това число и вашата медия. Това, което искам да заявя недвусмислено е, че съм собственик на въпросният имот. Това е парцел номер 10890 с площ от 1500 квадратни метра. Въпросният парцел, за сведение на всички зрители, е закупен от частно дружество, от Технострой. Той е частен вече повече от 15 години. За тези 15 години никой не е намерил за необходимо да оспори собствеността на частният имот. Незнайно защо тази собственост не беше оспорена и тогава, когато построих нова детска площадка в близост, която съм финансирал с 30 000 лева. Предал съм на общината с протокол, приемателно-предавателен. По принцип, работа на общината да строи детски площадки не е работа на инвеститорите, защото в крайна сметка ние плащаме данъци на общината, а не на вас. Това е било моя идея. Но вероятно сте имали някакви договорки. Направил съм дарение. А същата собственост не беше оспорена и тогава, когато изградих нов двоен надземен трафопост, където съм вложил над 170 000 лева. Това като компенсация за премахнатия хидрофор ли беше? Това, тъй като съоръженията бяха стари, бяха в много тежко функционално състояние. Кой го прецени това? Бяха опасни. Това го прецени не Столична община. Столична община. Ето, с тази заповед Столична община е разпоредила тези съоръжения да бъдат премахнати като крайно опасни и вредни в санитарно-хигиенно отношение. Това е по отношение на сградите. По отношение на самите детски съоръжения, още в далечната 2010 година, още предишният собственик е бил информиран за това, че тези съоръжения подлежат на премахване, защото са крайно опасни и не отговарят на европейските изисквания. Това е още 2010 година, обърнете внимание. Сега, нека само да покажем документите. Ми напомня, само за секунда да покажем документите. Искам да ви кажа обаче, архитект Дучев, че не е особено авторитетно да се позовавате на писма от бившия вече кмет на район Слатина Антоанета Апостолова, която беше отстранена от длъжност заради сериозни съмнения за злоупотреба със служебното си положение. Така че документите, издадени от нея, нямат особена тежест, нито морална, нито правна. От самото начало правите внушения, които не, просто правя уточнения, не внушения. Антоанета Апостолова, знаете как беше отстранена от направихте внушение по отношение на моята арогантност, сега правите внушение по отношение на госпожа Апостолова. Всеки е невинен до доказане на противното. Вие този принцип го нарушавате в момента. Напротив, в момента знаете, че госпожа Антоанета Апостолова не е кмет на район Слатина. Това няма никакво значение. Как да няма? Вие виждате, че тогава към 2010 година е била кмет. Да. Към 2011 година също е била кмет. Сега ще кажа, това е 2012 година. Да. Тук отново, за пореден път се напомня, че тези съоръжения трябва да бъдат премахнати детските, тъй като са крайно опасни. И още повече, че частният собственик в случая, дружеството Агоре Ин, носи цялата отговорност в случай на увреждане на дете в този имот. Разбирате ли за какво става? Случва ли се някаква злополука там? Доколкото разбрах от съседите, се е случило. Така, това е договор за изграждането на опасните детски съоръжения. Точно така. А за 37-те отсечени дървета имахте ли разрешение за отсичане? Не съм имал. А защо ги отсекохте без разрешение за отсичане на тези дървета? Госпожа Апостолова повече от една година абсолютно незаконно не издаде такова разрешение за отрязване на дърветата. До момента, когато беше удобно, се позовавахте на документи на госпожа Апостолова, сега изведнъж тя не е удобна, защото не е издала такова разрешение. Това, че не го е издала, не променя нищо. Не само госпожа Апостолова, да ви кажа, имате писма и от други институции. Да, разбира се. Да, искам дори да ви прочета едно. Позовавам се изцяло на документите, които вие сте ми предоставили. С писмо от 2013 година на директора на дирекция Зелена система при Столична община, на собственика е отказано заверяване на документацията по съществуващата на терена растителност с общо 37 броя дървета. Не се подкрепя засягането и увреждането на растителността и зелените площи. Постоянната комисия по опазване на околната среда, земеделие и гори към Столичен общински
съвет се присъединява към становището на дирекция Зелена система при Столична община. Значи не е само госпожа Апостолова, ами и постоянната комисия по опазване на околната среда, земеделие и гори. Точно така. Това е факт. Аз не твърдя, че съм имал разрешение за отрязване на дърветата. А защо ги отрязахте? Аз не съм ги отрязал. А кой ги отряза? Вашите служители? Това са съвсем външни, нямаш ли нищо общо с агорин физически лица, които са извършили това деяние. Те са били безспорно установени от службите на МВР. Кои са тези лица? Задържани. Кажете ми имената. Вие ги знаете. Не можете да кажете имената. Те са били задържани, направени са всички следствени действия, дали са показания, води се срещу тях, има административно-наказателно производство и така нататък. Вие нямате информация, кои са тези лица? Не, няма как да ги знам. Да. Нещо друго искате ли да добавите? Как изрязахте детските съоръжения? Детските съоръжения имам 3-4 писма, които изрично разпореждат да бъдат премахнати. Лично вие да ги премахнете, така ли? Естествено, като собственик на имота няма кой друг. А като собственик на имота не знаете ли кой се разпореди във вашия имот да отсече 37-те дървета? Тогава не беше заграден имот. Значи аз съм положил всички необходими действия, включително с назначаване на правене на ограда, с поставяне на камери, с наемане на охранителна фирма, за да мога да гарантирам сигурността в този имот. Така че не мога да бъда обвинен в безстопанственост в никакъв случай. Добре, аз съм взел необходимите действия и може би точно заради това, защото имало охрана и ограда, са били задържани тези лица, които са извършили тези действия. Ако това го нямаше, може би нямаше да бъдат задържани. Колко така че очевидно. Моля? Колко набрали лица? Не мога да ви кажа. Не можете да ни кажете. Тези справки може да си ги направите в първо район. Не, вие имате право на отговор. Така, там имат всички данни, затова не ме питайте по въпроси, които не мога да бъда компетентен. Да. Добре, след малко ще ви питам по въпроси, по които мисля, че сте компетентен. Сега ще пуснем втория видеоматериал, който беше от същата дата. Мисля, че само за секунда, за да бъдем коректни с датата. Това беше 17 февруари излъчен материал. Той беше заснет на, ако не ме лъжа паметта, на 12 февруари, но е от 17 февруари излъчен в предаването Зад фасадата, нали, материалите по повод които архитект Дучев иска право на отговор. Това е проверката на общинските служители район Слатина, които дойдоха на място на обекта на господин Дучев, който странно защо никога не се появяваше при тези проверки. Няма какво да правя там. Няма какво да правите, но тук имате какво да правите. Аз имам всички необходими документи. Ако се чувствате толкова засегнат, защо не дойдохте там на място да кажете вашето становище? Ами в случая се явявате с право на отговор като засегната страна. Значи, вижте, господата, съседите, които смятат, че имат някакви права, са се обръщали до всички възможни институции в България. Добре, нека да видим сега проверката, какво установи. Доколкото разбирам, няма възможност да кажа това. Разбира се, че имате. Да довърша мисълта. На всичките жалби на тези граждани е отговорено. И винаги е отговорено от всички инстанции. Говорим районна община, голяма община, ДНСК, Министерство на инвестиционното проектиране. Минахме на парламентарен контрол на 2 пъти. И навсякъде всички институции, без изключение, ми казват: съжаляваме, господа, направена проверка, не са открити нарушения, не може да бъде отменено разрешението за строеж. Не е така. Ще ви прочета след малко някои от тези документи. Нека обаче да видим обещания видеоматериал. Напротив, преди 15 минути се работеше на обекта. Копайка! Копайка! Ето ви изкопане. Има клипове, които са качени вече. Как не ви е срам да лъжете? Я отворете да видят какво хората, ще констатират госпожите? Какво ще констатират? Нема работници, нали? Има само охрана. Не ви ли е срам да лъжете в момента? Къде се изпокриха, като мишки? Разбира се, че е пресно изкопано пръст, аз се вижда. Как не ви е срам да лъжете, бе? До преди половин час ме караше да излезне навънка, сега се правите на... Вода ми напиха. Какво констатира вашата проверка сега? Констатирахме, че не може да извършиме проверката на документите, поради това, че няма представители нито на строителната фирма, нито на надзорната фирма, нито собственика е тук. Просто ще кажа на началниците да направят необходимото да се свържат с архитект Дучев, който е собственика на имота, да предостави данни актуални. Кой в момента строи в имота, кой е технически ръководител, кой е надзор. Технически ръководител не трябва ли да е на обекта? Би трябвало, но в момента няма никой.
Вашите правомощия не влиза ли да ги задължите да извикат представител на техническия ръководител или архитект? Охрана в момента аз нищо не мога да направя. Нито съм полиция, нито нищо. Ще се Тя полицията е тук, те могат да ви съдействат. Съжалявам, нищо просто не мога да направя. Ще кажа на нашите... Строителен надзор няма. Нямат строителен надзор от 3 дни. И това, ако не е работа, където са го разкопали в момента, аз съм сок от сливи. Какви документи? Нямаше кой да ми ги покаже, нямаше представители. И няма наказуемост. Защото цяла сутрин се копае, това е пресно изкопана пръст. Строителна площадка. Те подписали. Ето представител на община Слатина. Попитайте я, моля ви, защото тя не ме гледа и не ми отговаря. Има ли открита строителна площадка, тъй като те казват, че имат. Аз съм видяла от община Слатина неподписано само заявление. Имат ли всички документи? Подписана ли е строителна протокол 2 за строителна площадка и линия? Не госпожо, защото всичко зависи от общините. Въпросите на хората, може ли да им отговоря? Отказвам да говоря, моля ви, отказвам да говоря. За да говориш, бе. Каква ви е таксата? Вие винаги идвате, когато багер е спрял. А когато багер работи, ние викаме и ви викаме. Да, изкопаното видяхте ли го? Нищо ли пак и вие не може да кажете? До този момент... Да могат да копаят, това е моето решение. Ама няма решение, няма строителен надзор. Без строителен надзор как ще копаят? Точно това. Каква институция? Направихме проверката. Каква институция? От Слатина. Там от Слатина на изборите трябва да изметеме всичките. Направете какво. Ще го направим. Направили сме в съда са документите, той копае без съдебно решение. Метица, мошеничка, заместника мошеничка. Съжалявам много. В момента отбивате номер. Това не е вършене на работа. Разберете ме правилно. Каквото ми е разпоредено, това съм направила. Разбира се. Над вас има хора, които ви нареждат какво да направите. Правилно. Да дойдем. Не съм си затворила очите. Какво видяхте? Нищо не видях. Това ще кажа. Нищо не видях. Не видях строител, не видях надзора. Чакайте малко. Багер в момента не работи. Госпожа, в момента не работят. Съжалявам, просто не мога повече да... Ма кой ви нареди? Кой ви нареди? Арогантност. Как може такова нещо? Как може? Тя трябва да ги изметем от тук. Видяхте архитект Дучев материала. Защо нямате технически ръководител на обекта, докато се извършват строителни работи? Откъде решихте, че нямам технически ръководител? Що за идиотство? Вие не чухте ли? Помолих ви да се Той не е длъжен да седи там. Вие чувате ли? Вие наистина не познавате законите. В противен случай съм принудена да ви помоля да напуснете студиото. Това е част от инвестиционния процес. Технически ръководител, чухте ли въпроса ми? Ами като няма строително-монтажни работи, не е длъжен никой да седи на обект. Напротив, багера копаеше. Багера копаеше. Кое не е вярно? Той не е копал, разчиствал е терена. Багерът копаеше. Нищо подобно. Това го видя и нашата камера го засне. Вие отричате очевидни факти. А какво е това? Има над 200 кубика строителни отпадъци за изнасяне. Казах ви, че действаме в момента по заповед на голяма община. Само искам да ви кажа, че това не е моя констатация. Констатация на проверяващия орган, госпожата, която каза, че няма никой. техническия ръководител. Това не означава, че няма в юридическия смисъл на думата. Това е смешно. Не дайте да идентифицирате физическото присъствие на един обект с това. Тоест, понеже аз не съм на обекта, примерно не съм собственик. Да, принуждавате ме да ви извадя още един доказателствен материал. Този път нито един не сте представили до момента, за да ми посочите. Ще ви помоля да не ме прекъсвате, защото вашите приказки не са по-умни от моите. Материала, който сега ще пусна, е материал, който ни го предоставихте вие от вашата охранителна камера, от същата дата, която ние снимахме, на който материал ясно се вижда как багерът копае. Във втората част на материала. Колеги, моля, пуснете видеоматериала. Свободно може да коментирате, защото микрофоните са отворени под видеоматериала. Това е от месец по-рано, материала, който вие предоставихте, пак казвам, от вашата охранителна камера. Така. И какво виждате в момента? Виждам разгневени граждани. Вандалски актове на хора, които не се интересуват от законите. Така. Които извършат вандалски актове. Това е в момента. Тази ограда е частна собственост и те я рушат в момента. Но вие виждате нещо друго. Вие виждате багер, който копае. Не, изчакайте. Вие сте ми предоставили 2 видеоматериала. За съжаление, втория видеоматериал, който ми предоставихте... Няма да споря с вас. Много далеч сте от истината. Не познавате законите, не си давате труда да
изобщо да проучите случая. Действате по инерция, с предубеждение. С арогантността и с парите напред и с самонадеяност. Нищо общо няма, това са глупости. Това не е най-важното. За какви пари става въпрос? Нали, има и други ценности. Не ми обяснявайте ценностите вие на мене. Моля ви. Запазете го за вас. Ще ви помоля. Вижте за вандалските актове, които за трошенето на оградата и разбиването на вратата. Тази кола виждате ли отпред? Да, виждам. Тази кола беше унищожена от гражданите. В този момент беше направена на сол. Да, има запис и се вижда точно от кои граждани. Защо не ги изпратихте тези записи? Защото на този кадър не се вижда. Не, напротив, вие ако искате да видите, ще го видите. Вижда се как гражданите, да, това се вижда, как гражданите влизат в имота, това се вижда. Така, сега ще видите един човек, ето виждате ли на задния ъгъл на колата, започва да дърпа нещо. Обърнете внимание. Дайте си труда да видите. Аз не мога да ви отворя очите, ако не искате да гледате. Ма кажете, кой е този човек? Тази кола, виждате ли, бялата в момента? На кого е тази кола? Е потрошена. Тази кола, бялата, е на строителната фирма. И тя е потрошена, няма здраво място. А защо не ми изпратихте записи от охранителните ви камери, когато се изсичаха дърветата? Така, ето, виждате ли сега? Какво прави багера в момента? Това не е копане. Това не е копане. Значи тук има едни плочки, които трябва да бъдат извадени. Има това от същия ден, в който дойдоха представителите на район Слатина. Точно това е в същия ден, в който нашия екип снима. И това са кадри от вашата охранителна камера. Това, че работи багера съвършено не означава, че се извършат изкупни работи. Така, какво прави в момента багера според вас? Вие не виждате какво. Не, ви според мен багера копае. Значи нищо подобно няма. Както виждате, не забива кофата изобщо, движи и хоризонтално на терена. Да. И изхвърля пръст. Не, мести без да изхвърля. Мести без да изхвърля. Да. Виждате ли тази алея? Тази алея трябва да бъде премахната. Тук има една бетонова площадка, която трябва да бъде разбита и премахната. Значи, уважаеми зрители, багера не копае, а премества пръста от едното място на другото място. Как да ви обясня, като не разбирате нищо? А с каква цел се премества пръста? За да мога да бъде разчистен терен. И това не е този терен, аз ви дадах заповедта, вие ни обърнахте никакво внимание. Напротив, обърнала съм специално внимание на всичко, което тази заповед е описано, че трябва да бъде разчистен терена. Така. Това го определя голяма столична община. Това не съм аз като собственик. Аз съм поел някакви ангажименти към тази община и изпълнявам тези поети ангажименти. Вие обърнете внимание какво правят гражданите. Аз обърна внимание на това, което правят гражданите. Не, вие сега ще видите как неговата майка на господина засегнатия хвърля камъни вътре. Обърнете внимание какво прави неговата майка. Значи, безспорно, поведението на гражданите е укоримо, но това е предизвикана... Това е престъпно и противозаконно. Да, но това е предизвикан гняв, разбирате ли? Но как ще е предизвикан гняв? Трябва да има закони в тази държава. Това са смешни неща. Да, за всички. Благодаря ви, колеги. Вие оправдавате тези беззакония, които извършват, тези безобразия, които извършват граждани. Нищо не оправдавам, констатирам. Защо не приехте предложените ви... Не само констатирате, но и оправдавате. Защо не приехте предложените ви имоти от Столичната община? Защото не са били равностойни. Отговорих ви на въпроси. От писмото, което вие сте ми предоставили относно питане на господин Белалов, писмото от Йорданка Фандъкова, четем следното. След изготвяне на правно становище от работната група, издадена заповед за комисия, която да проведе преговори с собственика на имота Агора Ин ЕООД с цел защита на публичния интерес и намиране на решения в полза на гражданите. Район Слатина чрез Столична община предлага 8 урегулирани поземлени имота на Агора Ин. Защо не ги приехте тези 8 поземлени имота? Не са 8, 17 са и нито един не става. Значи госпожа Фандъкова явно лъже. 8 тук пише. Доста повече от 8 са. Доста повече от 8. Да. Така. След като Агора Ин заявява, че не я удовлетворяват предложените от кмета на район Слатина 8 общински имота в район Слатина, последва предложение към собственика от район Изгрев, а именно 2 общински имота в квартал 9-2 на район Изгрев. Те също бяха отхвърлени от Агора Ин. Защо не проявихте разум и не се съгласихте? Тук не е въпрос на разум. Значи, ако общината имаше желание да извърши равностойна размяна, отдавна да сме направили. Под равностойна, ще ви кажа какво значи равностойна. Наясно съм, но уточнете. Това трябва да бъде първо в равностоен квартал, като пазарни цени на имотите. Второ, равностоен по площ. Трето, равностоен като кота корниз. Четвърто, равностоен между площта, умножена по въпросния кинт, се получава едно понятие, което се нарича разгъната застроена площ. Това са основните параметри, които са необходимо да бъдат спазени, за да може да се каже, че 2 имота са равностойни. До сега гледахме едно предаване, говорихте за неприкосновеността на частната собственост, за засегнати собственици. Няма паралел. Не. Моля ви, не каза ги правя паралелите. Нека да не сте вие. Вие сте ме поканили, за да чуете моето мнение. Аз не искам да слушам вашето в момента. Ще ви помоля да напуснете студиото, защото сте длъжен, както аз
Чувам вашето така и вие сте длъжен да Ама изслушате. не е точно така, не е точно така. Аз имам право на отговор. А вие сте длъжни да поне малко да спазвате законите и поне да приемете, че поне външно и формално трябва да бъдете обективна. Архитект Не Дучев, може да губите си взимате времето страна. за право на отговор, дайте по същество. Казвам ми по същество. Значи с две думи. Моята собственост не е оспорена. Не само сега, аз съм собственик от 3 години, но и в последните 15 години, откакто имотът е частен. По никакъв законов правов ред не е оспорена тази собственост. До ден днешен господина още не е оспорил тази собственост, е оспорил разрешението за строеж. И понеже поредната институция, в случая ДНСК, след като отговорила 2-3 пъти на поредни жалби, техни, нали? В крайна сметка е решила и е издала заповед, с което прекратява техните жалби, казва, че отхвърля или спира производството по техните жалби, те естествено имат право тази въпросна заповед да я жалят в административния съд. Подчертавам дебело. Жалбата в административния съд не спира изпълнението. Това е заповедта, може да видите съществената част. Прекратявам производство по жалба. Заповядайте, запознайте се. Изрично е посочено, че... Спазвайте дистанция между мен и вас, ако обичате. Спазвам. За последен път ви правя тази забележка. Никога не бих нарушил тази дистанция. Ще ви изгоня наистина. Съжалявам, че ме карате да бъда невъзпитана, но се държите повече от арогантно. Вашето възпитание аз не мога да го коригирам по никакъв начин. Слушаме ви. Прочетете за какво става въпрос. Слушаме ви. Значи въпросната жалба в административния съд... Слушаме ви. Просто се запознайте с законите, как Архитект функционират. Дучев, губите си времето. Значи заповедите на ДНСК, тяхното изпълнение не се спира от административния съд. Точно обратното. Действието на разрешението за строеж е валидно и до този момент. Имам всички законови права, за да строя. Всички действия на гражданите, водени от 3-4 лидери там, които смятам, че са подведени, които не разбират смисъл и значението на действията си. Някой може би ги е подвел, може би някой ги е заблудил, че са собственици, може би някой им е казал, че там някога е било градинка. Може би са били дезинформирани, може дори някой да ги е употребил за свои цели. Да. Дори и това допускам. Кой, например? Може би Тихомир Безлов. Иска да си прави някаква политическа кариера и е яхнал някакви хора там и иска да гради кариера върху това. Много е вероятно. Иначе не виждам какво общо има със случая. Той е на 200 метра оттам, обаче се е наел и той да осигурява и Татяна Лолова сред гражданята, както вие ги наричате. Татяна Лолова също... Татяна Лолова е друг случай. Тя се появи за 2 минути и да се оплаче, че някой казал си премести колата. Това беше същественото, как да кажа, нейното притеснение за колата и беше изключително съществено. Трябваше да занимава 2 милиона души с това нещо. Вклини се в едно предаване, без да бъде даже поканена, по спешност, както се казва. Само 2 дена по-късно ще видите, нейната кола не беше пипната, не беше преместена. Въпреки че беше спряла пред входа. Само 2 дена по-късно бяха потрошени 2 коли от същите граждани. Добре, имате ли едната на охранителната фирма, другата на строителната фирма. Така че абсолютно ясно е къде е закона, къде е правовия ред. В момента на терена? В момента ли? В момента точно не, но... Точно в момента не, малко е късничко. Утре ще строите, разбирам оригиналното ви чувство за хумор. Утре, примерно, ще строите ли на терена? Ако пожелая, ще строя. Ако сметна за удачно, ще строя. Как върват строителните работи? Това ви питам. Може би ще върват трудно, докато се намери, докато общината, докато държавата в лицето на община, на МВР и на прокуратура не си изпълни задълженията по закон, не се въдвори правов ред в тази държава, не се въдвори върховенството на закона, ще имам проблеми. В момента, в който всяка от тези инстанции си свърши работата, няма да имам никакви проблеми. Добре, нещо друго имате ли да добавите? На тези граждани работата има навсякъде друга, да не там да извършват вандалски актове, самоуправни действия. В момента, освен гражданско дело за около 120 хиляди лева щети, които са ми нанесли до октомври месец, сега вече са над $500 000 лева. Освен това гражданско дело, което вече е в ход, е започнато и дело за самоуправство. Добре, имате ли нещо друго да добавите? Това, което имам да им кажа на гражданите, ако смятат, че те със своите незаконни действия ще могат да ми попречат на моите правни основания, които проистичат от Конституцията, обяснявам ви, в една демократична държава, още повече член на Европейския съюз, има неприкосновеност на частната собственост. Първата ви част на предаването беше точно за това. Няма паралел. Така, напротив, има паралел, аз го правя паралела и ви казвам, има неприкосновеност на частната собственост. Това, което е конституционно закрепено, е правото на свободен, пряк и необезпокоен достъп до имот. В момента се нарушават мои основни конституционни права с тази блокада. И техните здравословна и благоприятна околна среда. Така.
Това също е гарантирано в Конституцията. Тези аргументи са толкова фалшиви. Архитект Дучев, свалете си микрофона, ако обичате, и напуснете студиото, защото преминахте всякакви граници. Очаквах, че в навечерието на Благовещение ще чуем някоя блага вест от вас, например, че се отказвате от инвестиционното си намерение. Вие даже не излъчихте нищо от това, което аз ви предоставих, нали така? Излъчих от охранителната ви камера видеоматериала. Вие не го ли видяхте? Нищожна част от цялото време гледахме безумията на гражданите. Ама вие какво искате повече? Мога да се включа. Да, разбира се. Заповядайте. Благодаря на архитект Дучев. Няма нужда да изчака. Ако искате, напускайте както искате. Михаил Бояджиев. Вие, в смисъл, явно показахте своето отношение. Аз наистина се затруднявам да разбера морала на инвеститор, който действа против средата. Не бих ви ги върнал, това са копия. Аз мога да говоря за морал и за каквото прецена. Принуждавате ме да извикам охраната, за да ви изведе, защото, разбира се, ето, те са копия. Това е отвореното писмо. Може да кажете, че не сте го изпратили до мен. Да, можем да го коментираме, да. Да. Благодаря, довиждане. Аз не му пожелавам успех на господин Дучев. Той си знае какво ще следва от тук нататък. Въпросът е, че наистина, когато цялата държавна машина е изправена и е пробита, да кажем, от хора като този инвеститор, така наречен, наистина е много трудно да се поправят щетите. Наистина, сега ние сме принудени да осигурим ресурс, частен ресурс, за да поправим вреди, които са нанесени от държавата и общините. В интерес на истината трябва да подчертая, че макар и трудно, от август месец до сега и общината, и Министерството на инвестиционното проектиране започнаха да чуват. Това е един изключително голям успех и аз искам наистина да се обърна към гражданите и да ги поздравя. Показа се, че когато хората имат желание, когато са обединени, когато са заедно, могат да се преборят срещу такива инвеститори, които фалшиво се позовават на Конституцията. В едно нещо ще се съглася. Действително, частната собственост не е защитена в България, но нашата частна собственост. Това, което ние 70-та година сме инвестирали, когато още по времето, когато господин Дучев не е знаел и какво е инвестиция, хората, които са построили ЖСК Буря на кооперативен принцип, обединявайки се, давайки свои средства и ресурси, от тогава 40 години има зелена площ и градинка там. И няма какво да се оправдават с фалшиви позиции и представяне на документи, личните хартии, които нямат нищо общо с силата на фактическите отношения в този казус. Трябва хората да са наясно, че тяхната сила е в обединението. И това, което господин архитект, или ако може така да не се нарече архитект, който при кота Корниз 26 ще направи 11-етажна сграда с състояние по-малко от 10 метра между сградите, това просто е недопустимо. Как може да се представите, че там ще могат да минат транспортни машини? Как може да си представите, че там ще бъде изкопан подземен гараж до една 16-етажна сграда? Ами ако тази сграда спадне, с какъв професионализъм и с какво отношение този човек въобще е предложил на главния архитект на Столична община и как е минал през ДНСК въобще това разтворително разрешение. И аз ще му кажа на господин архитекта. Други архитекти има, които изразиха коренно противоположна позиция спрямо това разтворително разрешение. И въпреки, че той сега се е скрил зад някаква недопустимост, за някаква липса на заинтересованост в страна на собствениците в градинката, те всъщност успяха да променят всичко това нещо. И нека да ги поздравим и аз мисля, че трябва да продължаваме по същия начин. Очевидно това е успех. Господин Дучев очевидно се страхува и самия факт, че се крие зад формална заинтересованост. Между прочим, само това ще добавя. Както виждате, в цялата тази кореспонденция ние липсваме. Липсва каквото и да било отношение на хората, които пряко ще бъдат засегнати от изградената сграда, от нейното отношение към средата, в която живеят. Ние липсваме там. И как може този човек да се нарича инвеститор? Нямам повече какво да добавя, освен ако чух, че се спомена името на господин Безлов, той също няма отношение към репликите, които се отправиха към него. Не сте поставени лица на господин Безлов, така че... Не, по никакъв начин. Не му градите политическа. Не, аз мисля, че въобще не е такава ситуацията, но ситуацията е такава, че господин архитект обедини толкова много хора срещу себе си. И аз не го разбирам как може да се чувства спокоен, когато срещу себе си той е настроил хора, които 40 години са живяли в една подходяща и харесвана от тях среда и той си мисли, че с простото си действие на пускане на багер в експлоатация ще може да промени това нещо. Мисля, че хората му отговориха достатъчно ясно. Архитект беше дошъл за днешното си участие заедно с още един господин, който го представи като свой клиент, макар че имахме изричната уговорка,
че ще бъдете вие и той ще бъдете абсолютно равнопоставени. Един човек от ваша страна и той като право на отговор. Така че аз допускам, че са застрашени по-скоро търговската дейност, евентуално след построенето на тази жилищна сграда и е застрашена възможността да си продаде апартаментите на собственици. Само да ви кажа, че там транспорт не може да мине. Вероятно това е притеснение, затова сега иска това право на отговор след толкова много предавания, които... Законосъобразно там няма разрешение и допустимост за транспортиране на каквото и да било. От кога не се строи на обекта? Нямам представа, нямам наблюдение, но действително сред сериозната намеса и поетите ангажименти от госпожа Фандъкова, включително и след срещата ни от 11 февруари с министъра на инвестиционното проектиране, мисля, че нещата ще тръгнат в друга посока. Мисля, че всичките тези писма, за които се крие господин архитекта, ще останат в миналото. И нека само да добавим, районният кмет няма компетентността въобще да се разпорежда с каквото и да е общинско имущество. Това, че районният кмет е подписал някакви писма в противоречие с закона, е въобще факт, който не би трябвало да коментираме повече. И за това госпожа Апостолова си е понесла наказанието. Не само за това, но включително и за това. Благодаря ви за това участие, господин Бояджиев, и в края на предаването да охладим страстите от материалните неща към духовните и вечните неща, а именно традициите и празниците, благодарение на които по-скоро не само на които, благодарение и на които сме се запазили, сме се съхранили като нация и народ. Както казах в началото на предаването ни, в Националния исторически музей Детския образователен център отбеляза своята 1 година. В навечерието на Благовец, както е според народния календар, или Благовещение според църковния, излъчваме този видеоматериал. Вижте.